мисля да почваме, пък те, вероятно, хора ще се включват и в последствие, както стана при предишните лекции. Колеги, събрали сме се днес, за да чуем поредната, вече четвърта академична лекция на новоизбрани доценти в Националния природонаучен музей. Тази на доцент Тихомир Стефанов, произход и еволюция на рибите и роля на Националния природонаучен музей при БАН в съвременните изследвания, опазване на ихтиофауната. Това е за нас голяма придобивка. Доцент и ихтиолог не сме имали в музея от дълги години и се надявам, че с тази нова позиция, която се открива, ще можем да развиваме ихтиологичната дейност в много голяма степен, което се случва и в момента всъщност. Но нека да дам думата на доцент Стефанов. Само за протокола да кажа, че записваме тази лекция, тъй като след това ще я качиме на сайта на музея. Ако някой не иска да, нали, да се вижда там, откъдето се е включил, може да си изключи камерата. Така че давам думата на доцент Стефанов. Да, аз благодаря за това. Сега в следващите час, два някъде, ще минем така и пробък, ще направим през еволюцията на рибите, като от група на група ще се спирам там, където сме имали възможност заедно и с другите колеги да направим някакви изследвания върху дадената група от риби. И така, като начало, само 2-3 встъпителни думи. Всъщност рибите, или това, което днес наричаме риби и рибообразни, са най-голямата група всъщност гръбначни животни, която се среща на планетата, като са описани до момента повече от 32 000 вида от тях. Разпределени са в 85 разреда и 536 семейства, т.е. това е едно солидно разнообразие, биологично разнообразие на планетата, като малко парадоксално, но около 45 от тези 32 000 вида са сладководни, т.е. почти половината от рибите живеят днес в сладки води, въпреки че морските екосистеми, въобще така, морската хидросфера е пъти по-голяма от сладководната, макар че взема толкова малък процент от водата, все пак тя, сладката вода, събира почти половината от видовете риби, които днес се срещат. Като само от, в смисъл, ихтиологията се развива доста бурно дори в момента, само от 2006 година насам са описани повече от 3900 вида риби, като ето тук на тази картинка, в зелено и в синьо са всъщност така наречените горещи точки, в които има най-голям брой описани видове. Както се вижда добре, тук едната е близо до нас, всъщност това са Егейските острови и Мала Азия. В зелено са сладководните, в синьо са морските места, откъдето се описват най-много видове. Както говорим за риби и за тяхната еволюция, ние трябва да се върнем много-много рано в историята на планетата ни, още в архаиската и протерозойската ера, още в докамбрия, където всъщност е станала първата поява на рибоподобни създания. Те всъщност еволюират от нишите хордови животни. Това са представителите на туникатите, които всъщност не са свободно живеещи, това са прикрепени животни, но чието ларви всъщност водят свободен начин на живот, т.е. самото разпространение на групата се дължи на ларвите. И интересното при тия ларви е, че те всъщност имат нещо като прототип на гръбначен стълб. Те имат една ниша форма на хорда, но това са само ларвните животни. И се предполага, че в даден момент тези ларви са започнали да се размножават като ларви, така известен процес на неотения. И по този начин всъщност се появяват създанията, които приличат на днес живеещите ланцетници или така наречените цефалохордата, главохордовите. От именно от тях започва еволюцията и на рибите и рибообразните животни, като дълго време
Ето тази група не се знаеше къде се намира, това са така наречените конодонти, но в днешно време се приема, че тя всъщност е сестринската група на черепните животни, каквито са всъщност всички останали хордови животни без тези групи, за които говорихме. Сега в момента се счита, че конодонтите са прототипа на рибообразните животни, като за тях не знаем много, защото в фосилните останки всъщност се намират само ето такива дребни зъбоподобни структури и много рядко така има представа за формата на тези животни. Предполага се, че те са изглеждали горе-долу така, с продълговато тяло, леко змиевидно, без да е оформен череп, но все пак в някаква степен развити плавници и те са се движили с такива змиеподобни движения. И именно от тях еволюират първите черепни животни, като това са всъщност групата на днес живеещите представители на миксините и миногите. Това е станало отново доста отдавна в средата на Камбрия, като миксините те все още не са гръбначни животни, макар че в днешно време ние ги приемаме за рибообразни. Те се срещат само в морски води, в най-дълбоките части на морето. Изключително древни създания, те все още нямат очи, въпреки че имат нещо като олфакторен нерв, т.е. има зачатъци на поява на очна структура. Но всичките тези неща се появяват по-късно при групата на миногите. Миногите вече това са същинските гръбначни животни, като при тях вече има добре оформена главова част и въпреки че все още няма челюсти, така главовата част е оформена един вендус, помощта на който част от миногите се хранят във възрастно състояние. Казвам част, защото те са, така се разпределят биологично на две групи, на паразитни и непаразитни миноги, като непаразитните не се хранят изобщо във възрастно състояние. Така това са, както казах, едни от най-древните животни, едни от най-древните рибообразни, както се вижда добре на тази илюстрация. При тях вече има наченки на оформяне на перките, има добре оформена освен опашна и една или две гръбни перки. Т.е. с помощта на такива змиеподобни движения, тези рибообразни могат вече да се движат и така да населяват все по-голяма жизнена среда. Както казах, биологично те се разделят на паразитни и непаразитни, като паразитните метаморфозират малко по-рано в живота си, живеят още няколко години като възрастен екземпляр, при който активно се хранят смучайки кръв и телесни течности и части от тялото на рибите с помощта на вендуза, който оформен има зъбна структура в него. Докато не паразитните, те до последно живеят само като ларва и единствено след метаморфозата те само се размножават и веднага след това загиват. Така въпросът с миногите седеше доста отворен дълги години в България, като се считаше, че се срещат както паразитни, така и непаразитни форми. И така в литературата бяха споменавани двата вида одонтомизон Дан Форди, който е паразитен, и Лампетър Планери, който е строго непаразитен. Това беше така темата на едно от първите ми сериозни изследвания, още в 2006 година, когато спечелих и една така стипендия за след диплома квалификация в Словакия и с доктор Юри Холчик, който е беше един от най-големите специалисти по миноги, направихме ревизия на целия материал, който е събиран и така съществува в музейните колекции в България. И всъщност това, което открихме е, че няма нито един паразитен екземпляр сред тях. Напротив, всички екземпляри се отнасят към един единствен вид, който не е нито един от двата споменания до сега, именно е Одонтомизон Мария. Ето този вид тук на снимчетата. Тук в тези сини балончета и по-натам в презентацията съм представил мисли за бъдещи изследвания. Това, което според мен е много интересно и което аз смятам така да се позахвана с него по-рано или по-късно в бъдещия период. Това, което ние не знаем в момента добре, е разпространението на миногите, защото в миналото те са се срещали освен в река Дунав, където живеят ларвите, така и в притоците на река Дунав, където
мигрират възрастните, за да се размножават. В момента с масовото баражиране на реките, това е невъзможно за този вид, така че почти няма места, които да са подходящи за размножаване, които да са достъпни за него. Но все пак има някакви малки ракички от типа на ломи на цибрица, които все още предоставят добри, според мен, условия и трябва да бъде проучено дали нямаме и ние все още някъде размножителни популации или нашата дунавска популация вида се захранва само от екземпляри от Румъния. И другия много важен и отворен въпрос е защо не можем до момента да открием втория дунавски непаразитен вид, който е известен, а именно Eudontomyces vodicovi. Той според мен би трябвало да се срещне в нашия сектор на река Дунав и е въпрос на по-подробни изследвания, за да го открием. До тук с така наречените кръгоустни животни, които, както казаха в случая с миногите, те са сестринска група на всичките останали гръбначни животни. Останалата така много древна група, която няма да разгледам, защото няма много време, след тези няколко класа риби, това са така в общо могат да бъдат разгледани под обединяващото название остракодерми, тъй като те са измрели още преди месозойската ера, всъщност това са първите наченки на същински риби. При тях вече има наченки на чипни перки, на гръдни перки, но не добре развити все още, но въпреки това те остават безчелюстни животни. При тях няма развит челюстен апарат. Те са били с външен костен скелет, дребни дънни форми, които са обитавали само при дънните слоеве на световния океан. Но все пак те започват първата радиация и разселване на рибите. Като първите челюстни риби, които завземат същински морската среда, това са така наречените панцерни риби или плакодерми, при които за първ път вече се развиват челюсти и те започват всъщност много по-лесно и така чисто екологично да са в много по-изгодно положение, завземайки нови ниши и разпространявайки се масово. Те са първите хищници всъщност от тази гледна точка на гръбначните животни в световния океан с тези мощни челюсти и не случайно те развиват огромни размери. Те нарастват до има фосили по 5, 6, 7 метра, които са откривани. Те се характеризират с този плътен костен щит, който е основно в главовата част на тялото, който между другото се оформя още при остракодермите, т.е. той не е иновация на плакодермите. Същинската костна тъкан се оформя малко преди това. Но както и да, както казах, това са измрели риби, които не се срещат днес. Така представители на същинските най-древни риби, които и до ден днешен обитават световния океан, това са така наречените хрущални риби. Те са първите същински челюстни животни, които имат добре развити зъби, добре развита зъбна структура, която им дава изключителен превес, така да се каже, в еволюционното съревнование с всички останали групи. Именно заради това остават ден днешен, заради всичките си успешни, макар и много консервативни все пак еволюционни иновации, хрущялните риби се срещат и до днес почти непроменени като форма и като структура на тялото, за разлика от плакодермите, да кажем. Днес живеещите хрущялни риби се делят всъщност на две големи групи. Едните се наричат холоцефали и това са химерите, така наречените химери, и от друга страна това е групата на еласмобранхите, която съдържа всички днес живеещи акули и скатове. Хрущялните риби, както и самото име говори, те имат изцяло хрущялен скелет. Това, което им дава много огромно предимство, е самата форма на тялото. При тях за пръв път вече се появяват същински перки, които макар да нямат костна основа, макар да нямат твърдата основа в тялото и да не могат да бъдат придвижвани в различни посоки, те все пак дават чисто хидродинамично огромно предимство за придвижване на рибите. Те всъщност перките им представляват нещо като кожни гънки, които не могат да се въртат. Тоест една акула, тя не може плувайки напред рязко да спре, може по-скоро да смени посоката си, тъй като перките все още така чисто като чисто анатомично са все пак доста древни. Въпреки това, те са първите хищници, първите същински хищници,
които масово се разпространяват в целия световен океан. И самия факт, че до ден днешен се срещат и това е в солидно разнообразие. Някои 7-800 вида от тях все още обитават планетата. Говори колко успешни са били те в еволюционно отношение. Сега групата на селахите или на сестинските акули се дели на две основни групи, като нас ни интересува главно тази втората, която е заистрихована, наречена спаломорфи, защото тук се намират и представителите, които се срещат и в Черно море от род Сквалиус, от род Сквалус, които всъщност са космополитите, не са характерни, разбира се, там в Черно море. Но там един от двата описани вида, ето този, наречен Сквалус Блайнвиле, като едно от нещата, които така съм си отбелязал в близкото бъдеще, да направя ревизия дали всъщност някога този вид се е срещал. Той за цялото Черноморие е споменаван само в една статия на Пенчо Дренски, като той изрично твърди, че материалът е в нашия музей, но такъв материал всъщност няма. Всички представители, които са съхранени, принадлежат към другия вид, така че това е съмнително дали той се среща у нас. Да, другата група, която не е така бего трябва да спомена, това са скатовете, които са вторично минали към дънен начин на живот, които са отново хищници, хранещи се основно с безгръбначни животни. Така, продължаваме нагоре към съвременната еволюция на рибите. Вече стигаме период в средата на палеозойската ера, в периода Девон, в който всъщност се появяват така наречените групата на така наречените остеихтис или костните риби. Тя се разделя на два гигантски клона още през Девон, като единия клон се нарича ръкоперхи или саркоптериги, а другия клон се нарича актиноптериги. Това, на което не обърнах внимание в началото, е всъщност, че на тези триъгълниците, които илюстрират въпросните групи риби, хоризонталната им страна представлява, в зависимост от това колко е дълга, какво е видовото разнообразие в тази група, т.е. какъв е броя на видовете. Колкото по-малко е триъгълничето, толкова по-малко съвременни форми се срещат днес. Както се вижда, лъчеперхите и ръкоперхите са горе-долу сходни като брой видове, разбира се, с превес на лъчеперхите, както това е най-успешната група от гръбначните животни. Но да видим така, след разделянето, първо какво се случва през Девон, какво се случва с ръкоперхите. Ето това е диаграмата, която илюстрира еволюцията на тази група. Като днес живеещите ръкоперхи риби се срещат всъщност чисто и просто 8 вида, само 8 вида. Тоест цялото това видово богатство, разнообразие, което го прави почти равно с лъчеперхите, се дължи ето на тази група, наречени тетраподи или четирикраки, от която всъщност събира всички днес живеещи земноводни, влечуги, птици и бозайници, включително и човека. Тоест, като клон от групата на ръкоперките можем да разглеждаме днес и всички четири нови животни на планетата. Тоест, еволюцията на всичките тези огромни групи гръбначни животни започва именно от ръкоперките, както и нашата. Както каза Рихард Докинс преди няколко години, ние всичките сме по-малко риби. Да разгледаме сега двата основни клона на ръкоперките, които и днес живеят. Едните се наричат целеканти, които всъщност представляват една изключително добре позната група костни риби, които са се срещали в много фосилни пластове, но рязко изчезват след края на мезозойската ера, също както и динозаврите, и дълго време са се считали за изчезнал група просто фосилна. Докато през 1938 година не е открит ето този вид, в Индийския океан, по Комодските острови, той се нарича Латимерия халумне. Всъщност днес вече сте описани още един вид, има два вида латимерии, които се срещат, но самото откриване на този вид за времето се представлява изключителна сензация, защото той е един от примерите за така наречени живи фосили, които и днес обитават, които са добре познати в фосилните пластове, но и днес обитават световният океан. Втората група, дълго време се считаше, че именно от ръкоперките е произлязла по-нататъчната еволюция на гръбначните животни, т.е. на тетраподите, но това всъщност се оказа съвсем, че не е така благодарение на новите фосилни находки, които
които така, в началото на 21 век бяха направени. И всъщност съвременните двойно дишащи риби са тези, които дават началото на сухоземните четирикратни животни. Може би малко по-рано трябваше да кажа при самото разделение в девон на тези групи на ракоперки и лучеперки. Всъщност това е някакъв момент, в който и еволюционно се появява и белия дроб като структура. Той, разбира се, при ракоперките закърнява в една костна структура, но се развива изключително добре при двойно дишащите риби. По-късно този бял дроб, който се появява тогава при съвременните лучеперки, ще стане, от него ще еволюира плавателния мехур на рибите, но всъщност по-древния орган е именно белия дроб, който се запазва и дори напълно функционира в двойно дишащите риби. Те са отново една консервативна група, която почти непроменена като морфологични особености остава да живее и до наши дни, като още 6 вида от тях се срещат на планетата в момента. Най-древният от всичките е Неоцератодусът, който е австралийския вид, това е най-горният представител. Горе-долу така като прототип са изглеждали и фосилните представители на групата, като той е единствения, който в момента от днешните представители може да диша и разпорен във водата кислород с помощта на крилета. Защото при другите два рода, които се срещат съответно в Африка и в Южна Америка, крилета на практика атрофират и изцяло дишането се поема само от белия дроб. Което на пръв поглед така в изглежда леко парадоксално, риби пък дишат само с бял дроб. Именно това е причината и Протектерус да успява да оцелее при изключително сухите условия в Африка през сухия период от годината. Между тази група на двойно дишащите и съвременните земноводни, и не съвременните, групата на земноводните, съдят ето тези стволови, така наречените траподи, които са си все още риби, но много близо вече до самите земноводни. Именно откритието на тези фосилни находки разкриха как е протекла ранната еволюция на земноводните. Ето този представител, наречен Тиктеалик розе, който е открит в фосилни находки от Северна Канада. Той всъщност, как да кажа, елипсовистото звено, което се търсеше до момента, който пряко илюстрира как е протекла тази ранна еволюция. Не мога ходя. В много отношение той все още си е риба, тъй като има люстена покривка, има криле, има всички белези, които имат и рибите, като перки, дори и лъчи в края на перките, но при него вече става редуциране на гръбните и аналните перки. Т.е. остават само тези чифни перки, които последствие в еволюцията дават началото на предното и задното поясче. Ето именно така се развива еволюцията на предното поясче. Ето това всъщност представлява това липсващо звено, за което казах. И ето тук си личи ясно как при него вече се появяват в предното поясче абсолютно всички кости, които после откриваме и при лабиринтодонтите, каквито е акантостегата. Ето и коя ниша е заемал този тиктеалик. Той е плувал, така да се каже, в най-плитките части на сладководните басейни, като във времето на късния девон, когато става и този преход, те вече са изключително богати на земна фауна, на безгръбначни животни, така че имало предостатъчно хранителни ресурси да може да се позволи цялото излизане на сушата. Белезите, по които го приближават към земноводните, освен, както казах, развитието, особено на предното поясче, това е формата на черепа, който е изключително гръбокоремно сплеснат. Очите вече не са като при рибите, разположени от двете страни, а са отгоре на тялото. И са удължени ребрата, които оформят нещо като така дъговидна структура, което предполага и съществуването на белодробен сак, т.е. добре развити бели дъбове. Ето така изглежда фосила от тиктеалика, така се предполага, че изглеждала самата риба. Като те са дали, така английското име е много интересно на това създание, наричат го рибокрак, общо взето, защото хема е рибата, хема още има и така.
Сега приключваме с еволюцията, от която тръгва всъщност развитието на всички гръбначни животни и се връщаме към другата голяма група костни риби или така наречените лъчеперки, които въпреки огромното си разнообразие, въпреки това, че в крайна сметка тази група успява да завземе абсолютно всички екологични ниши в водата, които в момента съществуват на планетата, от термални извори до ледените води на Антарктика, от повърхността и почти на сушата до огромните дълбочини в близост до Марианската трапия, навсякъде има риби всъщност. Но въпреки това, въпреки тази огромна радиация, групата на лъчеперките се остава задънена клонка в еволюцията. Тоест, те си се развиват до някаква степен, завземат тези ниши, от тях повече нищо не произлиза за разлика от ракоперките. Има няколко групи ранни форми на лъчеперки, които съвсем бегло ще спомена. В основата седат ето тези протоптеросите от Африка, които също имат способността да дишат. Те имат бял дроб, дишат атмосферен кислород. При тях вече започва да се оформя така по-комплексна гръбна перка, започва усложняването на перките с хубава костна структура. И първите всъщност така риби, които развиват представата ни за съвременни лъчеперки, това са групата на кръстяно-костните. Това са включва всичките днес живеещи есетрови риби, както и лопатоносите от Северна Америка. И тъй като през последните години така в това, което се занимавахме в музея, бяха няколко проекта свързани с есетровите риби, аз ще покажа само няколко слайда, които всъщност демонстрират нашите изследвания. Есетровите риби, това са най-големите днес живеещи сладководни риби на Земята. Това е муруната. Тази е паната от Каспийско море, тези са от Черно море. На времето са били доста чести, рибарите ги познават много, изключително търсени именно заради черния хрибер, който се добива от тях. Но в един момент започва рязко да спада тяхната численост. Ето това е графика, която показва уловите на есетрови риби през годините. И така като игнорираме тази депресия тук в уловите, която е между 40 и 45 година, когато мъжкото население в Европа се е занимавало основно с други работи, не му е било до риболов, то виждаме как в останалата част от графиката те постепенно започват да намаляват, като ето тази точка, тази стрелка, където е тук, започва един рязък спад. Това е улова само в Долен Дунав и този спад се дължи на застрояването, на построяването и баражирането на реката от огромния хидровъзел и железни врата. Та проекта, който работихме в музея, всъщност касаеше събирането на данни за активността на най-сетровите риби в района на железни врата, колко от тях все още мигрират, доколко са се запазили, така като численост, има ли активност и възможност за преминаване, т.е. желание от тях за преминаване през по-нагоре през язовира, тъй като основното място за размножаване на есетовите риби всъщност е каньона Джердап, който е на практика баражиран и застроен с тази стена. Така че това беше проектът, в който участвахме. Наред с още един проект в рамките на ВВФ, който всъщност беше посветен повече на така, търсенето на местата за размножаване на есетовите риби. Но проекта, който правихме ние, трябваше да маркираме, да ловим, да маркираме възрастни есетрови риби и с помощта на ето тези приемници да проследиме тяхната миграция, да съберем повече данни от гледна точка на това дали има смисъл Европейската инвестиционна банка да инвестира в мащабен проект за изграждане на рибен проход на железни врата. Ето това беше техниката, която така заедно с колегите от Румъния си обратихме. Това е всъщност, ние го наричаме тръба за електронаркоза, където се пъха вътре възрастната есетова риба, защото това са как са големи риби, изключително мощни, много трудно се борави с тях, а целта ни е да сложим в тях, да имплантираме предавател, който е голям 7-8 см. Тоест ние трябва да направим една операция на есетовата риба и тя трябва да бъде под наркоза, като наркозата именно ето тази установка, която пуска ток с 30 волтов ток, който всъщност ние не усещаме докато бъркаме водата, но по някакъв начин пристива есетовата риба. Ето тук с колегата от парка Персина Веселин Коев правиме, имплантираме в една възраст на 130 кг муруна вътре един от тези предаватели и после в
местата, където сме поставили приемниците, търсихме дали тези риби са се учели. Тоест, това са статични приемници, които лавят сигнала, който излъчва предавател вътре в маркираните животни, и той ни дава представа съдбата си датчика за налягане и температура, информация при коя дата, кой точно част, в каква дълбочина е плувала рибата и при каква температура на водата. И тази именно 130, както пример, тази 130 кг муруна, която ние маркирахме на 30 април тук, в района на Видин, я панахме 7 дена по-късно, само 7 дена по-късно в Русе, т.е. ние ловихме, но установихме на ресивър. Ето вижте долу, тя е плувала съвсем в повърхностния слой на водата. И всъщност така успяхме да съберем данни, че веднага след размножаването, както беше този екземпляр, беше изхвърлени полови продукти, есетровите риби по най-бързия начин се стремат да се върнат обратно в Черно море, където са всъщност в безопасност. Като те не плуват в придънния слой, както правят, изкачвайки се нагоре по течението на реката за размножаване, а в най-горния слой, където течението е най-бързо и по най-бърз начин ще ги отведе към Черно море. Ето това са данните от ресивърите на колегите в Румъния. Това са маркирани екземпляри на 2 април. Това е просто друг пример. Един от екземплярите се отчита на ресивъра, който влиза в района на Железни врата. На 6 април е уловена в този район. Пусната е малко по-късно на 6 април тук. И след това, вижте, по-късно през деня отчетена на този ресивър и след това на този екземпляр, който е по-обозрял и се опитва да се размножи. Пробва и двата ръкава тук в района на Железни врата да премине. И след като не намира път по-нататък, се връща обратно и на 8 април преминава по-надолу. Тоест, все още има активност, която активност на есетрови риби, които се опитват да мигрират към по-горни участъци, и има смисъл да се инвестира в едно такова мащабно строителство на Железни врата. Това са данните, които сме събирали тук за дълбочината при пристигане и при отплуване. Това е всъщност една интересна графика, която показва, че стигайки до Железни врата, рибите се изкачват и не можейки да продължат, се изкачват нагоре до повърхността, да видят какво става и защо е блокирано. И тогава се връщат обратно надолу и да търсят алтернативни места за размножаване в нашия сектор. Кое е важно за бъдещите изследвания? Ние все още не можем да локализираме напълно размножителните местообитания в България. Има няколко промени, които са известни. И трябва да съберем допълнителни данни за миграцията на отделните видове сетови риби. В случая в момента сме маркирали само муруни и паструги, така че всички изследвания са базирани върху тях. И всички тия данни, които до момента сме събрали, те са описани в общо три статии. Едната е за миграцията на муруната и пастругата, другата е заедно с колегите, тази с колегите от Румъния, другите с колегите от Института по биоразнообразие и ВВФ, именно тази статия за доколко има оцеляемост на изкуствено така зарибените есетови риби в река Дунав. И но да се върнем отново на еволюционния преход, който правим така при рибите. Оставяме кристално костните назад, за да се впуснем в еволюцията на същинските костни риби. Като сестринската група на същинските костни риби, която всъщност е по-древната и оформя прехода към тях, това са така наречените холостеи, които са изключително редки в днешно време. На практика има 8 вида, които са от панцирните щуки, които се срещат в Америка, както и Амия калва. Това е единственият представител на другата група от тези холостеи, който се среща в Северна Америка. Това са риби, които имат ганоидни люспи, още съвсем древни, така много по-древни от люспите, които ще открием по-късно като покривка от съвременните риби. Амията може да диша и с плавателния мехур, не е съвсем оформен, се още функционира като бял дроб, защото може да диша атмосферен кислород. Това, което е интересно при нея, първо интересно за панцирните стуки, че са единствената група от рибите, които днес живеят с опистационни пресени, т.е. са вдлъбнати от едната и изпъкнали от другата страна. Абсолютно всички останали риби имат амфициални или двойно вдлъбнати прешени.
Но това, което е характерно за амията, е, че това е първата риба, всъщност, първата група от рибите, които вече имат сложна, добре оформена гръбна перка, която се използва за движение, която може да бъде използвана за движение. И въобще от тези група риби нагоре, движението на перките се усъвършенства до максималната степен, именно благодарение на това и на изключителното разнообразие в тяхната форма и начин на живот, те успяват да заземат всички днес известни ниши, които има, които хидросферата изобщо предлага. Стигаме до същинските костни риби, като, като най-разпространена група, все пак и на тях са базирани голяма част от изследванията, които сме правили тук. Най-древната група от същинските костни риби, това са змиоркоподобните риби, като те не са много богати на видове. Тук е един вид, който се срещи у нас, това е обикновената змиорка. Изключително интересен вид, единствения, който извършва катадронни миграции, който се размножава в Атлантическия океан, в Саргасово море, на дълбочина над 1000 метра, т.е. ние не знаем почти нищо за мястото и за начина на размножаване на този вид. Но в днешно време знаем напълно строежа на атома, но не знаем къде се размножава змиорката. Това, което знаем е, че Gulfstream, след като се размножат възрастните екземпляри и умрат, Gulfstream ни донася техните ларви, които изобщо не приличат на змиорки по бреговете на Европа. Това, което е интересно в България, все още не е известен статус на вида в страната. Водят се спорове дали на рибите, които днес хващаме в Долен Дунав, Черно море и в Егейските реки, са с естествен произход или са плотна зарибяване от ферми и така нататък. Историческото и съвременното разпространение също така плотна интересно бъдещо изследване, което дори аз така един ръкопис съм подготвил за този вид, който скоро надявам се да бъде и публикуван. Другата древна група, това са костноязичните риби, няма да се спирам на тях. Тук особено така емблематичен представител е най-голямата сладководна американска риба, това е арапаймата. И стигаме до вече двете групи в еволюцията на същинските костни риби. Това са отоцефалите и еотелеостеите, като отоцефалите са изключително важни за нас, защото тук, освен селдовите риби, които имат, това е не голяма група риби, имат няколко представители в Черноморския басейн, като някои от тях навлизат в река Дунав, за да се размножават, както и този вид, лоза има колата, като не се знае още напълно видовия състав на рибите, които навлизат в река Дунав, дали е само лоза има колата, дали не са и другите представители, лоза танайка и лоза меотика, както и сроковете и условията на миграцията. Има един описан таксон от България, наречен Алоза Булгарика, който е в района на Странченските реки, описан от Пенчо Дренски, който е синонимизиран, но все още таксономично не е напълно изяснено състоянието му. Именно това са такива въпроси за бъдещи изследвания, които се надявам да предприемем. Но да се върнем на другата група, освен на селдовите риби, това е групата, която съдържа и всичките днес живеещи шараноподобни и сомоподобни риби, като шараноподобните са изключително важни, разбира се, за нас и за Европа като цяло, защото всъщност те оформят по-голямата част от ихтиологичното разнообразие на нашия континент и разбира се, върху тях са до момента базирани повечето наши изследвания, които сме правили. Един от най-древните родове в семейството на шарановите риби, това са така наречените горчивки. Това е една статия с колегите от Чехия, едно голямо мащабно изследване, което направихме с тях съвсем наскоро, което всъщност обхваща почти цялата западна палеарктика, цялото разнообразие на този, който се водеше изключително консервативен род, т.е. питаше се, че само един вид се среща. Това, което ние открихме, че има всъщност 6 различни еволюционни линии, най-вероятно отделни видове, които се срещат в рефугиумите на Балканския полуостров, като само в водите на България се срещат 3 отделни линии. Ето тук всичките, тук горе всичките тези точици, които се виждат, всъщност това са местата, откъдето сме обработили молекулярно екземпляри, които са ловени.
Така тук благодаря малко заради моето нахалство са толкова много от България, защото аз искам да изследвам максимално много популации от нашата страна. Ето така изглежда горчивката. Всъщност се оказа, че в България, освен на европейската, така дунавска линия, която ние наричаме, горчивките, които живеят в Черноморския и част от Егейския басейн, са в отделна линия, която ние наричаме източна, а пък тези, които се срещат в реките Места и Струма, те са съвсем трета линия, която наричаме тракийска и напълно различна от вардарската линия, която дори си има и видово название. Тя се нарича Rhodeus meridionalis. Предполагам въпрос на време, тук тази статия обхваща само молекулярни изследвания, ядрена и митохондриална ДНК. Предполагам, че при подробни морфологични изследвания тези линии ще бъдат описани като отделни видове, което така храна за много ихтиолози, според мен, в близкото бъдеще, което може да бъде направено от колективна, помощта на колективна работа. Друг род, който така дълго ни привлече внимание, това са кротушките, родовете Гобио и Романо Гобио, като така плотна чистка смета по време на есетровите изследвания, че успяхме да ловиме ето този вид кротушка, Романо Гобио антипи, който се считаше за изчезнал, въобще в световен мащаб изчезнал, той е ендемичен вид за река, с дълбоката част на река Дунав. И благодарение на късмета и така съвместната работа с WWF успяхме да ловим няколко екземпляра, т.е. да демонстрираме, че този вид не е изчезнал, все още се среща в река Дунав. Това, което до момента остана непубликувано от изследването, които сме правили, е задълбочения анализ на род Гобио на кротушките. Считаше се дълго време, че един вид се среща в България, въпреки описаните няколко таксона. Молекулярните изследвания сочат, че този вид гобио, който ние знаехме, че се среща тук, освен него има няколко други таксона, гобио ковачеви в Черноморския басейн, гобио булгарикус в Егейските реки, както и гобио автосиростри в Дунавските, като това, което ние открихме, че всъщност те изобщо не са така добре изолирани географски, напротив, линиите се смесват изключително много в различни места. И освен това, отделните линии хибридизират, и като се стига до хибридогенезиса и така нататък, изключително сложни неща, просто на този етап аз да си призна, аз правих морфологичните изследвания, се отказах, защото малко сложно ми дойде и трябва да преосмисля наново цялата история около кротушките. Това е другото мащабно изследване с колеги от Чехия, което правихме. Това е рота обурноидес или горчивките. Ето това е картата на географския обхват на изследването с изключително много материал. Това са генетичните изследвания. Благодарение на тях стигнахме до оформянето на тези два клада, като в европейски понтокаспийски, като в европейски има няколко групи, които се оформят с отделни еволюционни линии в тях, които бяха описани в повечето случаи като отделни, не повечето, във всички случаи като отделни видове. Всъщност това изследване доказва, че в България има не един вид не един вид говедарка, а цели три вида. На Балканите е много още по-висок видовия състав. Ето в тази статия в Molecular Phylogenetics and Evolution е описано всичко, което касае молекулярната страна на нещата. А тук в една друга статия вече аз разработих морфологично проблема. Това са диаграмите на дискриминационния анализ, както и ето тази кладограма, която на базата само на морфологични белези всъщност групира отделните видове говедарки на Балканския полуостров. Като изключително интересно е, че начинът, по който са групирани спрямо морфологичния анализ, е абсолютно идентичен на този генетичния, което означава, че така изводите и начина на работа са били правени, който и подхода, който сме използвали. Тук са начертания реалите на отделните видове на Балкански полуостров, това пак е извадка от една от статиите. И тук е направено картиране на този целият род в страната. Това беше и така част от темата на дисертацията. Друг разработен род от нас, това са род Фоксинус или лешанките. Те пак така се считаше дълго време, че само един вид се среща в България. Оказва се, че съвсем не е така. Тук в тази статия в Journal of Fish Biology с
Нина Богуцкая от музея в Виена и колеги от Хърватска и Словения описваме един нов вид лешанка от река Кърка. И в момента работим по материалите, които са от България, като минимум три вида лешанки се срещат в България, а не как един фоксинус, фоксинус, както се считаше до сега. И още повече, фоксинус, фоксинус пък изобщо не се среща в България. Той е заменен от съвсем друг вид фоксинус. Лумеруел, който е който го заменя тук. Род Петролеуцискус, това са малките речники фари, това са едни непубликувани данни, които се надявам скоро също да стигнем до публикации. Това са дискриминационен анализ на морфологичните данни. С синичко са екземплярите от река Струмата. Въпрос е кой вид в България се среща в река Струма, след като се различава от всички останали от черноморските реки. Дали е нов вид, който трябва да бъде описан, дали все пак е в границите на вариация на Петролеуцискус борихтеникус или пък е сходен с малоазиатските представители като Петролеуцискус нине. Това ще разберем, надявам се, по-натам при бъдещи изследвания. Това са още няколко неща, които трябва да бъдат направени в България, да се уточни видове състав на рота обурност или по-скоро под род халка обурност. Дали се среща обурност дъновито с български участък на река Дунав. Дали се среща хондростома бърдерензе в река Марица. И на това се надявам, са неща, които с колегите ще успеем да уточниме в близкото бъдеще, както и проекта, който в момента с музея в Прага работим за разпространение на род Барбус на Балканите, който ще реши в крайна сметка кои видове се срещат в България. Само че... Така ще я кажа, че лоши новини, че блокира отново компютъра. Другите семейства шаранови риби, които се срещат така в Европа и България, това е срещи поците, род кубити, след това е едно изследване върху разпространението на отделните видове в България, което направихме с колегите и което е представено на един от ихтиологичните конгреси. С колегите от Чехия тук направихме анализ на паразитите на щипоците в България, като един нов вид за България паразита описахме. Не нов за наука, просто нов за България. Ето това е едно чисто ново изследване, което всеки момент ще бъде публикувано, което заедно с колегите от Словакия правим върху род Себаневия. Това е така, друг голям род в семейството на щипоците. Това са, тук сме кластерирали отделните линии в групата на Себаневия, Българика и Балканика, като те се оформят като много хубави линии, но това, което е проблема, е, че не винаги морфологичните изследвания или морфологичните белези при този род следват това, което ние откриваме като молекулярни данни, така че тук е доста по-сложен въпрос, но скоро ще бъде публикуван и разрешен. Друго семейство, така и по-подобно, това са голешите, с колегите от Института по зоология, доцент Петър Иванов, доцент Апостолов и доцент Василев. Тук е едно картиране на род Барбатула в България сме направили. И общо взето с това приключват така, повечето изследвания върху шарановите риби, които, шараноподобни риби, които сме правили. Харациновите са другата голяма подгрупа в групата, която разглеждаме. Тях ще ги пропусна, защото те не се срещат в Европа изобщо. И стигаме до огромния разред на сомоподобните риби. Той, въпреки че е един от най-големите разреди в костните риби, съвсем малко представители се срещат в България, като само един е местен вид, всички останали четири вида са интродуцирани. Именно върху един от тези интродуцирани видове бях включен в проекта на колегите от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Нина Ванчева и Анелия Бобове направих изключително интересно изследване на паразитите на вида Амаюрус мелас, един от интродуцираните инвазивни видове, с който съвсем наскоро направи инвазия по река Дунав и влажните зони около река Дунав, в случая от материала от Сребърна, като тази моногенея, този паразит Гиродактилус небулозус, характерен и специфичен за съвсем друг вид, беше открит в Амаюрус мелас, което го прави или неспецифичен, или по-скоро обратното, след като е инвазира от Северна Америка европейските води, паразита се разпространява и по други видове, като това е първото съобщение за този паразит не само в България, но и за цяла Палеарктика, а ето така изглежда тази инвазивна рибка. Доста грозен съм.
Последната група от тази по-древна част от лъчеперките, които разглеждахме, това са гимнотиформес, това са така наречени, това са пак така сомоподобни риби, от които много известен е ето този вид, наречен Electrophorus electricus, който всъщност на всички езици се казва електрическа змиорка, само която наистина генерира огромно количество електрически ток, който е опасен дори за човека, само дето не е змиорка, е сом всъщност. Трябва да е електрически сом, но понеже прилича малко на змиорка, така са го кръстили. Така, стигаме до същинските висши костни риби, като така базиса на тяхната еволюция седат пастърловите и стуковите риби. Пастървоподобните, това са неголяма група риби, около 230 вида се срещат на планетата в момента, доста от тях в Стария свят, като част от изследванията, които сме предприемали през годините, касават и тези пастърлови риби. Ето тук е с доктор Юрий Холчик от Словакия. Направихме таксономично изследване на уловените екземпляри в коритото на река Дунав, само в основния сектор на река Дунав, като морфологично те всички принадлежат на вида само лабъръкс или така наречената черноморска пастърва. Тази интересна статия, която касае генетичното разнообразие на пастървите в Балканите, тя е с колеги от различни държави, от Словакия, от Сърбия, колегата Апостол също е заедно с него в този екип. И това, което открихме на мен, беше страшно интересно, че всъщност егейската линия, тя представлява съвсем добре оформен вид, напълно различен от останалите в нашата страна. Не случайно тя си има име, нарича се само Македоникус, докато вече в този по-тъмния цвят това са дунавските линии, които трябва, може би, да бъдат всичките насочени към вида само лабъръкс. Естествено, има, както се вижда, има и различни контаминации, които се дължат на огромните зарибителни процеси, правени с пастърви в България. И накрая стигаме до всички останали костни риби, които включват така наречените акантоморфи, които са основно вече в групата на костурообразните риби. По-древните костурообразни риби, това са светипетровите риби, които ги има и в Черно море, както и трестовите, които представители също имаме в черноморските води, както и в река Дунав, където се среща речния нарим, който е единственият свободен представител между другото на този разред. Така, стигаме до огромната група костурообразни риби, които са всъщност вече в така най-крайния етап на специализация и еволюция при рибите, като част от тях са много специфичната група на попчетата, няколко изследвания, които така върху попчетата има. В лявата статия това е за първ път съобщаване заедно с колегите Милен Василев и Добрин Добър, първо съобщаване на неогобиоско вятри с наречното попче в Егейския водосборен басейн. Това беше една нова инвазия или пък е по някакъв естествен начин то се разпространи там. Но в последствие, след нашето първо съобщение, беше открит масово в различни части от Егейския басейн, както и в Гърция. Много интересно съобщение беше първото намиране на ето този изключително рядък вид Бентофруидес браунери, който се счита, че даже се изчезна в България, намерен заедно с колегата Данчо Куцеров от Утракан в река Дунав при самият Утракан. Го намерихме в последствие, колегите от ВВФ го намериха и при Ветрен, така че много интересно разширяване на ареала и числеността на този вид, който се счита, че се изчезна в България. Това е статията, която е на един млад колега Димитрий Дешинов от биологическия факултет, който ме включи в неговия екип, разработващ вариациите в външната морфология на стронгила, като така вариациите обхващат изключително голям ареал, както естествения ареал в нашите водни басейни, така и част от инвазивният ареал в Балтийско море и Северна Америка в рамките на Великите езера. Между другото, нямам търпение. Това е част от неговата дисертация, която ще бъде защитена в петък тази седмица, така че предстои още едно интересно събитие да,
да изслушам. Аз нямам търпение да се стигна до него. Така, в останалите костуроподобни риби, така, в основата, в базиса на костуроподобните риби, като най-древни, това са групата на групата на морските кефали. Като преди няколко години успяхме да ловиме ето този вид тънкоуст кефал Лица Рамада в български участък на река Марица над Свиленград, което всъщност отбеляза най-дългата миграция на тези морски риби в сладки води изобщо, някога отчитан специално за Лиза Рамада, така изглежда тя. Другите стволови групи в костурообразните риби, това са атеринките, добре известни по българското черноморско крайбрежие, и бодливките. В България се срещат два вида от бодливките. Но сега стигаме до последната, как да кажа, последното разклонение в еволюцията на костните риби. Именно това е този момент, в който се оформят последните, така най-модерни от еволюционна гледна точка разреди на костните риби. Това са на първо място, не на първо място, те са, имат, как да кажа, общ произход, но това са скорпидоподобните риби. Като обръщам внимание на този вид, това е скорпена нотата, който тази година го открих българското черноморско крайбрежие, който също се явява нов вид за нашето крайбрежие, не е нов вид за Черноморе, съобщаване от няколко места, но в нашата литература липсваше. Към тези риби спада и ето тази симпатична рибка, това е главоча. Главочите, те са изключително разнообразна група в Азия, но са много малко видовете в Европа. Всичките са редки, обитават такива, особено в България са много редки, защото обитават студени планински реки, където условията са много специфични, и този тип реки са изключително уязвими в България в момента заради изграждането на ВЕЦ-ове. Възстановяване популацията на главоча на територията на парк Витоша беше един от най-интересните проекти, които в Природонаучния музей сме се занимавали. В случая заедно с колегите, заедно с колежката доцент Озунова от Биологическия факултет на Софийския университет. Като това проучване само с 2-3 слайда, то беше много комплексно. Нашата цел беше да възстановим вида в територия, където знаехме, че се е срещано и изчезнал, именно в река Палакария. Това означаваше, че трябва да открием донорна популация от басейна на река Искър, където биде най-масов, и да може оттам да при изкуствено размножаване да получим зарибителен материал, така да се каже. Ние в рамките на река Черни Искър извършихме всичките тези изследвания, численост и биомаса на популациите на главоча, показателите на хабитата, на водата и всичко свързано с хабитата на главоча. Намерихме точно конкретно място в река Палакария, което да отговаря на абсолютно същите критерии, които бяхме вече събрали от потенциалното място, където е най-голяма популацията на главоча. Измерихме по същия начин макрозообентус и другите параметри. Изградихме ето тази установка, аквариумна за изкуствено размножаване на главочите в биологическия факултет. Като в крайна сметка успяхме ето така да и тествайки различни начини, които да провокират рибите да се размножат, да получиме и хайвер от тях, т.е. те успешно се размножиха ето на дъното на тези турски керамиди. Те обикновено под камъни се размножават и така в крайна сметка се стигна до изкуственото размножаване и в последствие разселването, маркирането, разбира се, всеки един главоч преди неговото разселване беше маркиран с ето тези малки тагове, които са индивидуални, и после с помощта на антена ние знаехме всъщност всяка една маркирана от нас рибка при пускането, това са моменти при пускането в Палакария, знаехме всяка една рибка, коя всъщност и проследявахме нейното нарастване, разпространение в реката, от там, където се пуснат, и така бяхме сегментирали всъщност и секторите на реката. И всъщност това, което открихме, че рибите се чувстваха изключително добре, много добре нараснаха. И 2 години по-късно даже открихме малки бебета главочи, т.е. означаваше, че освен, че те се чувстват добре на новото си място, се и размножават, което аз отчитам като успешна реинтродукция на вида в рамките на Палакария. Последните две еволюционно най-млади групи, връстница на еволюцията на,
вече на кустурообразните риби. Това са всъщност най-съвременните, което е изключително, аз го намирам за изключително странна така шега на еволюцията, но най-съвременните групи костни риби, най-съвременните групи лъчеперки са съответно с най-изчанчените и ужасяващи форми. Това е едната група, всъщност са плеуронектесите, плеуронектиформес или всичките плоски риби, които се срещат на планетата днес, като калкани, морски езици, писи, и камбала и така нататък. Всъщност те са толкова изчанчени като форма, че не са симетрично като скатовете гръбокоремно преминали към дънен начин на живота, ми те полягат на едната си страна, окото се придвижва от едната страна върху другата, устата остава една такава на никъде. Въобще е изключително куриозна форма на тази риба за специализация, а другите вече надминават всичките, как да кажа, очаквания за форма на риба. Това са тетраодонтиформес, които сред тях се срещат от тази риба с куриозната форма на тялото. Това е риба луна, между другото, най-плодовитата риба в днес обища на планетата. И се стига до извръщение като този диодон, който има възможност да поема въздух и да издува стомаха и вътрешната част от тялото си, докато стигна до ето тази форма. Към тази група се среща, към тази група спадат и рибите куфари. Това са някои снимки, които те са изключително разнообразни, между другото, изключително богати на видове. Морски риби, всичките са от тази група са с морски произход. Тези всичките съм ги снимал в един коралов риф до остров Реюнион, т.е. дори да се гмурне така човек за малко, успява да види няколко вида от тях, но пак те са изключително странни като форми. И накрая завършваме с последната група, това са костуроподобните риби, които се срещат, които всъщност отплащат, както се замисли, абсолютно всички останали риби, за които не стана въпрос до момента в рамките на тази беседа. Т.е. ако има риба, която съм пропуснал в разговора ни до сега, най-вероятно тя спада именно към този разред. Тук, разбира се, са доста наши сладководни представители, като бретенарките, бялата риба, костура, разбира се, дал името на целия разред, и бибаните, като тук, така ще спомена една статия, която с колегата доцент Милен Василев преди много години написахме, която всъщност касае първата поява, така първото откриване на обикновения бибан в река Струма. То не е точно в река Струма, в язовир Студено, но в басейна на река Струма, като с него правим крайно грешното заключение, че няма как инвазията да продължи извън басейна на язовира. Напротив, то се случи абсолютно обратното. Не след дълго колегите, заедно с колегата Постов, го откриха чак в Киркини, надолу по течението на река Струма. Към тази група, към този разред спадат и ето тези риби, които това всъщност са нототените от антарктическите води, както и ледените риби, които всъщност ме отведеха на и най-голямото пътешествие в живота ми. Общо взето, отведахме до Антарктида. Преди това с този материал, който от 27-та експедиция написахме ето тази статия с колегите доцент Кендеров и доцент Зунов от биологическия факултет относно видовото разнообразие на рибите там. И, както казах, година по-късно успях да се включа като участник в 28-та антарктическа експедиция, където целта беше да разшириме познанията за видовия състав и особеностите на рибите. Работата беше в Южния залив, и ето това красиво място, наречено Джонсонс Док. С помощта на ето тази лодка събирахме материала, като бяха ловени общо 165 екземпляра от 6 вида, измерени, записани и така нататък. Ето това бяха видовете, които открихме там. Нототения роси, нототения корицепс, едри масивни видове нототени и такива по-дребни екзотични видове, като Трематомус Николай, Трематомус Нюнеси, който не беше известен до сега от района на нашата база, както и Линдбергис нудифронс, който също не знаехме, че е там. Стигаме до така свръхинтересната ледена риба Хеноцефалус ацератус, представител на семейство Хеноцефалиде, което е единственото семейство гръбначни животни,
което няма хемоглобин в кръвта си. Има еритроцити, малък брой, но те не съдържат хемоглобин, тъй като преноса на кислорода всъщност става по съвсем различен начин, чрез дифузия в кръвта. Това, разбира се, е адаптация, която може да се случи само в условия на много високо кислородно съдържание, каквито са ледените води на Антарктида. Ето, вижте, дори хрилете на тази риба са бели, заради липсата на хемоглобин. Част от резултатите, които бяха там, това, което беше най-интересно за мен, е да открием, че в плитките места до 10 на 15 метра се срещат само големите хищни риби, а тези малки екзотични терматомуси и представители на други по-дребни потени са едва в дълбокото, където избягват конкуренцията на повечето от едрите хищни видове. Успяхме да маркираме част от екземплярите там, но така по-голяма част от вниманието беше отделено на генетичните изследвания, освен на така чисто морфологичните и фаунистични изследвания. Идеята беше да направим генетичен профил на рибите там, заедно с колежката Нелия Бобева от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Тук е подготовката за PCR изследването. Тук това са данните след секвенирането, по различен начин могат да бъдат визуализирани. И това, което остава да направим, е да си довършим това, което сме започнали с генетиката, да се, така, като идеи за бъдещи изследвания са да се задълбочи изследването върху хранителния спектър и използването на хабитатите от отделните видове. Аз съм сигурен, че има много хубаво разделяне на микрохабитатите от отделните видове там, което ще бъде интересно да бъде изследвано. Както и видовия състав на паразитите, в рамките на 28-та експедиция аз успях да събера някакви паразити, които Нина Ванчева от Института по биоразнообразие вече успя да изследва и да определи до някъде. Това са тези беличките точици от една страна, които представляват всъщност ларви на акантоцефали и на снимките се виждат и множество нематоди, които тепърва така предстои да бъдат открити. Сега последните два слайда всъщност, това са общи данни, които сме събирали за разпространението на отделните риби, не само на Ливингстън, но и в другите части от българската територия. Така общата статия за река Дунав, която наскоро излезе в Сборника, Струма в Кресненския пролом Сборника, една много стара статия. Биоразнообразието на западни и източни родопи. Това са все такива инициативи на Природонаучния музей, като издаване на такива фаунистични сборници. Това е, може би, първото ми сериозно изследване, още като доцент в Стралченското, бивше Стралченско блато по един проект на БДСП. Фауната на река Места, заедно с колегата доцента Постол, с други колеги от института. Заедно с колеги от Пловдивския университет са данни за река Сузлийка, с Ники Ценков и други колеги, биоразнообразието на София, пак от един сборник. Това е фаунистични изследвания върху реките от Странджа и Северозападна България и фауната на националните паркове, Централен Балкан, Рила, Пирин. Имаме идея, както за бъдещи изследвания, с колегата доцент Пехли Иванов от Института по биоразнообразие си говорихме, че така потенциално да се направим една статия върху не само ихтиофауната, но и така биомасата на отделните видове в река Марица. Интересни и още така задължителни за публикуване са данните от черноморските реки. Река 8 не е съвременно изследвана в пълния си пълното си течение. И разбира се, това са неща, които човек не може да върши сам, а винаги върши с колеги, на които аз съм изключително признат. На тази снимка са вдясно от мен е колегата Георги, доцент Поп Георгиев, който изключително много ми е помагал за всички изследвания, които съм правил, особено за тяхното представяне. Непрежилимия колега Ники Цанков, който беше така стожера в използването на съвременните статистически методи и винаги човека, който ти дава най-правилния съвет как да направиш дадения анализ и къде го сбъркваш. Колегата Колю Начев от Шумен и Юри Корнилев, който е и докторант сега при нас в музея. Това са колегите, с които най-често работим на теренната работа.
в ляво от мен е доцент Апостолос, Боби Велков от Института по биоразнообразие, Веселин Коев от парка Персина и Данчо Куцеров от Тутракан. Тук с колегите доцент Теодора Тричкова и доцент Милен Василев, който за съжаление не е между нас в момента. Колегата от музея, доцент Симов, изключително много ми е помагал за много от теренните изследвания. С доцент Кендеров от биологическия факултет на Баяместа и из нашата страна успяхме заедно да посетим. Пенчо Пандъков, който е сътрудник на музея, доброволен сътрудник, който участва във всичките проекти, в които може, като човек, който върши страшно много работа. Това са пак от терените изследвания. Доцент Лъчезар Пехливанов от Института по биоразнообразие и академик Банареско, така с който няколкото дена, които успях да се видя и да поговорим, ще остават много дълбока следа върху изобщо философията на ихтиологията и разбирането на ихтиологичната наука в мене. Това е с колежката доктор Нина Богоцкая от Виена, която винаги има какво ново да те научи като методи, изобщо като разбиране на ихтиологичните изследвания. Един от най-съвременните, най-добри учени в областта на ихтиологията. Според мен изключително удоволствие и както аз го читам, даже късмет беше, че кариерата и живота ни ме събра с нея да успя да науча много от нея. Това е колегата Радек Шанда от музея в Прага, който изключително много е помогнал на нашия музей от гледна точка на апаратура, на консумативи и въобще на материали, които доброволно музея в Прага дарява на другите отдел при нас. И разбира се, доктор Холчик, който беше първият така от големите европейски философи, с който успях да работя заедно. И с тази картинка от едно от най-хубавите места, на които някой съм бил, това е Българската антарктическа база. Също приключваме и ви благодаря за вниманието, така ако има някакви въпроси. Съжалявам, че малко по-просрочих времето. Аз благодаря на доцент Стефанов за много интересната презентация и това наистина така много от нещата бяха нови за мене. Сега давам възможност всеки, който желая да зададе въпроси в рамките на 10 минути. Аз имам въпроси, но нека някой от колегите. Ако не, добре, нека да започна аз. Моя въпрос е, променят ли се съвременните знания за филогенията на рибите на базата на молекулярните данни, т.е. тези NGS изследвания, които се правят на високо таксономично ниво, променят ли цялата филогения на рибите? Имаш ли някакви... Ами, не цялата, разбира се, но те абсолютно задължително в момента са като част от тези комплексни изследвания, които се правят. Аз забравих да го кажа по време на презентацията. Всъщност съвременните изследвания, така и таксономични, и филогенетични в областта на ихтиологията, те са изключително комплексни вече. Не се изграждат само върху морфологични изследвания или така, морфологични постулати и концепции. Напротив, всичко е комплексно с генетични съчетани с екологични и молекулярни данни. Дори в новото издание на Рибите на света, която е всъщност книгата, основно занимаваща се с филогенията на рибите, там всичко е коментирано и засечено както като фосилни находки, както като морфологични данни, с съответните молекулярни изследвания, където, разбира се, съществуват и ги има. Така че молекулярната генетика е с много солидна основа и много солидна почва в момента в ихтиологията. И аз смятам, че това ще е бъдещето. Аз съм убеден, че близко бъдеще ще се работи така с съчетание на няколко метода и задължителното използване на генетични. В крайна сметка, генетиката е това, което се отразява в морфологията, е заложено генетически. Така че по един и друг начин ние различията можем да ги хванем и в
генетичните изследвания в генотипа. Някой работи ли в България или въобще не е задължително да е български екип, но върху българската фауна с примерно пълен митохондриален или транскриптоми, такива цялостни генетични изследвания върху цялостния геном на някои видове, или сега започват такива изследвания? Аз не съм сигурен дали въобще има за момента риба, която чийто цялостен геном е напълно разкрит. Не, това е за ядрената ДНК, говоря за митохондриалната. Може и да има, не съм сигурен. Не съм сигурен. Но нямам, поне аз не знам някой да се занимава с цялостно декодиране на дори на митохондриалната ДНК. Един малко по-лъжки въпрос, бърз. Попаднах във Фейсбук на тази снимка, която вероятно и ти си видял, за някаква риба, хваната в Черно море, наскоро лястовица, мисля ли? А, да, видях, да. Това някакъв раритет ли е, нещо рядко? Или... Не, е обикновено. Сега трудно мога да кажа обикновен вид, защото не е толкова масово, каквито се да речем част от общата и селдовите риби и така нататък. Бентосен вид повсеместно разпространен по нашите крайбрежни на Черно море, но не чак толкова често. Иначе е интересен вид. Среща се и в Егейско море, и в Триглаво Церна, се казва, и в част от Атлантическия океан. Нищо екзотично, нали, така като от ихтиологична гледна точка, но разбира се, рибата е изключително странна като форма и много красива, защото тя е ярко червена веднага след плаването. И сега човек като... Защото много по-малко дори рибарите в Черно море се занимават с дънни риби покрай квотите за калкана и по-рядко попада, предполагам, в половите им. И заради това така беше направил впечатление на човека, което между другото беше много симпатична история, защото той всъщност я беше пуснал обратно, тъй като е твърде красива и беше върнал обратно в морето. Аз нямам повече въпроси. Помогна нещо, Тишо, да, ако можеш да дадеш малко повече информация. Нали се счита, че сребристата каракуда е, може би, инвазивен вид, измества златистата каракуда? Дали последните години някъде сте намирали златиста каракуда? Аз лично съм я намирал последните години, но не много, на много малко места всъщност. И то винаги... Така малък брой екземпляри. В смисъл, искаш и да ти кажа находищата, които сме ги намирали. Предполагам, че са изолирани басейни. Ами това са по дунавските блата, основно се среща и в река Ропотамо. Това са единствено в тези две територии са данните, които аз имам в момента за среща на вида. Може би има и други. Не съм сигурен, че това е моето е най-изчерпателното, което, но на няколко блата около река Дунав все още така силно атрофизирали влажни зони, все още се среща. Но е един от най-редките видове в страната определено. Други въпроси към доцент Стефанов? Ами ако няма други въпроси, да му благодарим още веднъж за страхотната презентация, да му пожелаем успех във всички предизвикателства, които му предстоят следващите години като доцент, а защо не и след това и като професор. До година предстои най-същественото предизвикателство, това е свързано с изграждането на ихтиологичното депо по проекта Диско и прехвърлянето на колекцията от сегашното и място, ихтиологичната колекция в това ново депо, както и започване на работа по дигитализирането на ихтиологичната колекция. Това всъщност е следващите 4 години ще бъде основен приоритет на музея, на всички музейни работници. Така че много предизвикателства ни предстоят да
за неговите научни проекти отделно, да не говорим, те са немалко. И това е най-важното, е да сме здрави и да... И ако можеш следващите лекции да не бъдат така на компютъра ми, да ми неживо да се видим. Ами да, да, това ще е най-хубавото. За съжаление, даже и новогодишното парти пропада тая година заради мерките, но това е, както се казва, най-малкият проблем. Много други сериозни неща за да преодоляваме тия COVID времена. И се надяваме, че нещата ще се нормализират и до година вече с ваксината да влезем пак в нормалните релси на работа и на пътувания, и на изследвания, да забравим за 2020 година в лошите аспекти. И още веднъж благодаря и така, до скоро виждане на всички. И аз пожелавам на всички да са живи и здрави и да се видим по-скоро. Виждане, чао. Чао. Успех желаем. Благодарим. Успех. Довиждане. Довиждане.